Можеш да правиш каквото си искаш, буквално с нещата, които са вътре в теб. Иди на светло. Иди там, където можеш да видиш нещата от друга гледна точка. Как самото ти мислене, което се случва във въображението ти, подрежда реалността ти. Не става лесно, обаче обърнем ли го веднъж, трябва да ти кажа, че връщане назад няма. Всичко, което имаме като наследство от цялата хилядолетна човешка история, което се е запазило до днешния ни, означава, че е било там, от онази светла страна, където няма ограничения. Отиваме да покоряваме други планети. То ние не можем да покорим още главата си. Какво гоним толкова? Какво търсим? Какво искаме да направим в този живот, че до такава степен издевателстваме върху себе си? В момента не просто живеем в века на болния човек, ние живеем в века на зависимия човек. Това наркотици, цигари, алкохол, хазарт, това вече е много старяло като зависимост. Дигиталните зависимости, дори онова, тето го наричаме шопинг терапия, невинно, това вече минава всякакви граници. Диагнозите, свързани с мозъка, те всичките се подмладяват. Както множествената склероза, така се подмладява и Паркинсон, и Алцхаймер. Няма е ролята на човека, не на доктора, на човека. Каква е моята роля? Какво трябва да направя аз, за да променя това? Всички съвременни науки, като епигенетика, невропластичност, казват каква е ролята на човека. И какво прави човека? Нищо. Той иска да отиде в болницата, да му изпишат рецепта, да му сложат система, да му дадат хапче. Няма как да си силен, ако се самозалъкаш. Докато бягаме от истината, реално ние бягаме от себе си, бягайки от себе си, всъщност сме една много лесна плячка за каквото си поискаш. Ако ние не използваме нещо, просто го губим. Природата смята, че не ни е необходимо. Защо не мога да задържа това и просто да надграждам, а не да се връщам непрекъснато на стартовата линия? Ами защото го няма осъзнаването. Защо го правиш? Какъв е смисъла? Има ли рестарт на ума? Естествено, че има. Медитацията е велико нещо. Но по-велико е, ако се умееш да осъзнаеш, че всъщност медитацията е самия живот.